Повтарям, всичко е във вашите ръце, никой не ви спира. Например, що е во ръце на Македония? Историческата комисия на Македония и Българската историческа комисия, така ги наричаме историчарите, да намерят приемлив текст за историята, която вместо да ни изпъва, да ни обединява. Бугарската страна во заклучоците на Европскиот совет има документ во кој што стои дека во документите на Европската унија во иднина не треба да се спомнува зборот македонски јазик, туку официјален јазик на Република Северна Македонија. Ако тоа не се случи, тогаш Бугарија ќе ги блокира процесите на тамошна интеграција на Европска унија. Проблем е да се идентификува како македонски јазик. Ами, вижте, и в България има много хора, които считат, че това е отстъпление от нашата история. Че това е отстъпление и продаване, буквално предаване на историята. Така че вие трябва да разбирате и мен, и нашата политика. Сега и аз и вас ви разбирам, нали, че идентичността е много важна за една на практика новосъздадена или млада държава, да я наречеме. Но, знаете, ние имаме градове, които се казват Гоце Делчев. Имаме толкова много неща, които няма как лесно да се разграничим или да се откажем от тях. Това е дори невъзможно, бих казал. Никой не бара това да се откажете от вас, предпоставям. Да, затова нека да седнат и да ни предложат, както за цар Самуил, мисля, че беше добре. За Гоце Делчев също, вашия президент също даде, мисля, че по памет цитирам, че това е българин, който се е борил за свободата на Македония. Вижте, това са герои, които са си дали живота да сме заедно сега. Поне моя прочит на историята е такъв. Те са ходили и са се били да сме добре, сега да сме заедно. Те не са се били, за да ни разделят. От това трябва да тръгнат историците, според мен.